Защо Бог е създал Сатана, ако е знаел, че ще съгреши? Бог създава Луцифер, съвършен по красота ангел, преди неговото падение. Той му дава свободна воля, защото Бог не се налага на никого. Луцифер избира себе си пред Бога, съгрешава и става Сатана, противник на Всевишния. Бог създава разумни същества със свобода, защото любов без избор не е истинска. Ако няма избор между добро и зло, ние не сме личности, а ходещи програми. Бог създаде и теб и мен, знаейки, че ще съгрешим, но ни даде и възможност да бъдем изкупени. Подобно и ние имаме деца, въпреки че знаем, че няма винаги да ни слушат. Бог не търси роботи, а сърца, които го обичат свободно. Сатана избра бунта, не защото Бог го е направил зъл, а защото беше свободен. И ние сме съгрешили, но Бог ни дава изход. Затова дойде Исус. Съвършеният Бог стана човек и изживя съвършен живот вместо нас. Ако му се довериш и се покаеш, Бог ще види в теб неговата праведност, а не твоите грехове. Злото няма да победи, Сатана ще бъде осъден, а вярващите ще живеят вечно с Бога в новия свят. Бъди на правилната страна, когато този ден дойде.